Здравейте, казвам се Десислава и този канал ще бъде свързан основно с отслабване, с хранителни добавки и с храните, които ни заобикалят. Защо реших да създам този канал? Защото аз самата преди 7 години бях 101 кг. За 4 години успях да сваля 41 кг и вече успявам 3 години да поддържам тези килограми. И смятам, че като човек, който имам опит в тази сфера, ще мога да бъда по този начин максимално полезна на всеки един от вас, който иска вече да вземе решението, а именно да се промени от гледна точка на по-здравословен начин на живот. Като все пак най-вече, разбира се, ще се надявам и на вашите, даже ще съм ви благодарна, ако в коментарите ми задавате всякакви въпроси, които вас ви интересуват, за да мога по този начин да бъда максимално полезна за всички вас.